страх Божий, с вяра и любов пристъпете. Глас Господен на вода, глабопит глаголя, придите, примите си духа премудрости, духа разума, духа страха Божия, я волша Гося Христа, не злото свещае ся естество и разделяе ся Йордан, во свои вод возвращает, струит владыку зря крестаема, яко челу век на реку. Премъдрост из пророчеството на Исаия, чтение да внимаваме. Така казва Господ, вие, които жадувате, дойдете всички приводите. Дойдете и вие, които нямате сребро, дойдете, купувайте и яще, дойдете, купувайте вино и мляко без сребро и без плата, защо да давате сребро за онова, що не е хляб и припечеленото си за онова, що не насища, пущайте, послушайте ме внимателно и яще, що е добро и душата ви ще се наслади с сластина. Припомнете, приклонете ухо и дойдете при мене, послушайте, душата ви ще бъде жива и ще ви дам завет вече неизменните милости обещани Давидо. Ето него дадох свидетел за народите, за благочестиви и православен наш народ и воинството му на Господа да се помоли. За този град, за всеки град, цяла страна и за уния, които с вяра живеят в тях, на Господа да се помоли. Во Йордане крещающо ся Тебе, Господи, Троическо е явися поклонение, родителе Бога свидетелствуваше Тебе, Возлюбена го тя сина именуя, и довиде голубине, известно ваше словесе утвърждение, явлеся Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Празнуваме празника Богоявление, или кръщение Господне, или просвещение.
богоявление, защото преди повече от 2000 години, тогава когато Господ Исус Христос се кръщаваше във водите на река Йордан от Йоанна, се яви Светата Троица, а именно Сина Божий се кръщаваше, Духа Свети слезе във вид на гълъб и Бог Отец от небето каза: този е моя син, когото е моето благословение. И ние толкова хиляди години след това славно събитие отдаваме почет тук на реката, където на днешния ден се извършва велик богоявленски водосвет за освещаване на водите и за здраве на всички тук присъстващи и отсъстващи. Нека Божието благословение и милостта му да бъде над всички вас. Амин. След малко, след като поръсиме тук присъстващите за здраве, ще бъде хвърлен кръстът във водата. Нека тези, които са се подготвили да влязат вътре за здраве на техните семейства. Нека не допускаме светинята да бъде поругавана. Този, който я хване пръв, негово е. Благословението е над него и над дома му. Няма смисъл други да се борят или по някакъв начин да се опитват да вземат кръста. Давай, Гага! Ти къде си? Явлей се, Христе Боже, и мир просвеще и слава Тебе. О, Йордане, крещаючу ся Тебе, Господи, Троице, Иской яви ся поклонение. О, милове, Бога, свидет, Кресту, Боже, Тебе, возлюбленого Тя Сина именуя. Довиде голубине, известство ваше словесе утверждение. Явлеся, Христе Боже, и мир просвеще и слава Тебе. Да. Да.